Търновския университет реши да награди автора на тази прекрасна скулптура, която е изработена като негова дипломна работа, годината на коня по китайския календар. Конят вече е сложен тук и ще краси двора на Институт Конфуций дълги години. Затова Институт Конфуций в Великотърновския университет удостоява Мартин Николаев Митев с почетна грамота за изработването на скулптурната композиция конна фигура, дипломна работа по магистратура към катедра скулптура, факултет по изобразително изкуство ВТО Свети Кирил и Методий и ситуирането на композицията в площадното пространство на корпус 5 пред входа на Институт Конфуций. 26 септември, годината на дървения кон. Освен тази почетна грамота, бихме искали да му връчим и парична награда в размер на 500 лева от бюджета на Институт Конфуций. Искам изключително много да благодаря за оказаната помощ и съдействие от страна на доцент Пенев и от страна на професор Пламен Костюк за цялостно съдействие по време на поставянето на работата и цялата организационна част. И най-вече да благодаря за това, че чрез моята конна скулптура аз допринесох дори и малко на Институт Конфуций. Благодаря.